3 знака, че следваш съвети от фитнес инфлуенсър, който най-вероятно никога не е тренирал човек на живо. Това видео ще е тежко в емоциите на някои хора, но трябва да го кажа. Нека бъдем ясни. Има фитнес професионалисти, които ползват социалните мрежи, и има фитнес инфлуенсъри. Двете са тотално различни неща. Номер 1. Казват, че ще изгориш мазнините с онова тайно упражнение, което само те ще ти покажат. Номер 2. Публикуват какво ядат през деня си, без реално да ти дадат практически насоки как това да стане твой навик. Плюс ще си лепнат кода за отстъпки за някое зелено, таинствено прахообразно вещество. Сякаш това е истинската тайна към тяхното тяло. Номер 3. Казват неща като... Какво ви? Трябва ти само дисциплина, или пък не е толкова трудно да си постоянен. Говори ми. Вече от 4 години помагам на хората да изградят навици и да влязат в по-добра форма, и всеки път се намира нещо ново под слънцето, което трябва да преборваме заедно. Това нещо направо ме водява, защото осъзнавам как такива хора правят нашата работа много по-трудна. Не мога да си представя да погледна някой в очите и да му кажа: купи си ето това магическо хапче, за да можеш да отслабнеш. Или пък как с малко разтягане ще си издължат и ще променят визията на мускулите си. Трябва да си вдигнем стандартите, за да стане ясно кой е тук да помага на хората и кой е тук само и просто за да им продава. Съжалявам, но не съжалявам. Нямаш нужда от магическо хапче за отслабване или пък от конкретно упражнение, за да гориш мазнините в дадена област.